Работна група, която да се занимава с проблемите в сектора, ще бъде сформирана в Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури. Работната група ще започне работа до седмица, съобщи в Стара Загора изпълнителният директор на ИАРА Галин Николов. В града на Липите се проведе кръгла маса, по време на която бяха дискутирани проблемите, свързани с развъждането и отглеждането на риба и други водни организми, както и актуални теми в сектор аквакултури. В началото участници поискаха промяна в нормативната уредба. Какъв е проблема? Значи МОСВ си има закон, по който си действа. В тях не е закон, давам един пример. В тях не е закон, примерно относно водите, има една наредба 3, която наредба 3 позволява отглеждането на риби в питейните язовири. От там нататък нашата агенция по рибарство си направи една друга наредба, където казва, че риби не могат да се дадат. Тук има първо противоречие между двете наредби. Второ, ние направихме на работни групи с научните следи, изследваме години наред и доказваме, че рибата не е замърсителна. Рибата не замърсява водата, тя не изхвърля някакви отпадъци и нещо, което да застрашава екологията. След като е доказано на всякъде, че замърсяване няма, не би трябвало да се създават тези проблеми в относно тези язовири. Какъв е проблема? Значи, по наредба 37 може всеки един язовир, кой когато дойде на акъла, да го обяви за питея, във всяко едно време да унищожи бизнеса и поминъка на тези хора, въпреки че тя не замърсява с нищо. Няма за цел да замърсява, т.е. и не може да допусне да замърсява, понеже това репликира върху близни сълнина. А това е и обратното, че рибата помага, тя не замърсява, а тя помага и тя е част от хранителната верига. Само че това малко хора могат да го разбират. Лично мое мнение искам да изкажа, че докато хората тук в тази зала и хората тук отпред не решим, не поставим въпроса, че аквакултурата не сме замърсители, не сме браконери, да се покаже, че ние сме бизнес, че ние сме бизнес, който налива пари в държавата, че ние плащаме, лично аз не, но вие плащате заплати, плащате осигуровки, плащате данъци, осигурявате работа, това е стопанска дейност, това е бизнес, който налива пари в държава. Докато това хората над нас не го разберат, мисля, че ще е голям проблем. Аквакултурата, не само аквакултурата и риболова, като браншови са смачкани от държава. Форумът бе организиран от ръководството на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури.